Здравейте! В това видео ще ви покажа как монтирах тази домашна L-централа тип Powerwall, използвайки литиево-ионни клетки. В момента отдава в къщата 300 вата, горе-долу. Тя е изградена от литиево-ионни клетки тип 18650 от използвани батерии за лаптоп. Как направих тези модули, може да видите в видеото тук така. От слънцето в момента се зарежда с около 50-60 вата. Сега е 6 след обяд, така че това е нормално. И толкова малко. Може да се зарежда не само от слънцето, може да се зарежда и чрез зарядно за сървър. Но това още не е монтирано в момента. Ще го направя в следващото видео, ще ви го покажа. Като се зареди през вечерта, използвайки ефтината електроенергия, и се разреди през деня, когато електроенергията е по-скъпа. Надявам се да ви хареса. Тук мисля да инсталирам нашия Powerwall в тази кутия. Вече съм монтирал горе чардж контролера, който ще бъде свързан към соларната ми система. От него тока от соларните панели ще отива в Powerwall, който ще бъде тук, и съответно ще го зарежда. Ще покрия с изолация стените на тази кутия, за да може, ако случайно някой извод допре до кутията, да не стане късно. За изолация използвам такава пяна и съм залепил на нея двойно лепящо тиксо, с което залепям и изолирам там, където батериите ще стигат. По-нагоре няма смисъл. Време е да монтираме нашата първа клетка. Тук ще ни бъде минуса. Тук ще ни бъде минуса. Това ще ни е първата клетка. Ние ще монтираме следващата. Сега ще монтираме нашата втора клетка. Подвам до първата, като става малко разстояние. Гледаме да ги редуваме минус, плюс, минус, плюс, минус, плюс, така нататък, докато стигнем до края. Слагаме третата клетка. Доста са тежки тези клетки. И е доста трудно с едната ръка да се снима, с другата ръка да се поставят. Клетка номер 4. Така, има място за още две клетки. Клетка номер 5. Ред е на последния модул. 6-тия поред. Ще бъде малко по-труден за слагане, тъй като мястото е леко ограничено тук. Няма проблем по тази шина. Това е пака за момента. Около 5 кВт е този пак. Сега остава да свържа шините. Както виждате, оставих шините на минуса и на плюса свързани, тъй като те са най-трудно за свързване сега, когато пак е монтиран, тъй като са в най-края, няма как да монтирам. Сега оставих тях вече да са свързани. Ред е да свържим и шините към батериите, така че да получим една голяма батерия 22-3 волта. Това са шините. Как ги направих, вижте в видеото тук горе. Има подробни инструкции, какъв материал съм използвал, какво съм ги направил, как съм ги тествал. Ще започна слагането на шината на първата клетка.
свързваме първата и втората. Гледам да е по средата между двата терминала, между плюса и минуса. Свързваме ги с болче. Нека да направим и кабела, който ще ни е необходим при свързването на BMS-а към батерията. За целта аз използвам тези проводници. Те са медни проводници от кабел за интернет мрежа, от UTP кабел. Оголвам го, обелвам ги и ги използвам тях, за да свържа BMS-а към батерията. Ще ни трябват и кабелни гувки. Аз съм разширил малко ушичките на кабелните гувки, за да може да паснат на болчета, които ще използвам. Термосуваем шлаух и в общини това е. Нека да ги запоиме, да ги свържиме и да видим как това ще пасне на нашия BMS, нашата батерия. Първо ще си хвана гувката в някакъв тип държач, без значение какво ще е това. В част ползваме медименти, което си имам за такива неща. Хванам кабел в обувката, притискам го здраво и после ще го запоя. Така го притисна хубаво, за да не мърда. Сега може би е времето, което ще го запоя и ще го притисна още по-добре. Малко ми се размърда. Така според мен е добре. Така, ще го стисна хубаво от всички страни. Пари още е топло. За да е добре осигурен. Сега ще му сложа и термосуваемия шлаух. Използвам горелка, може да използвате запалка, каквото ви е под ръка, за да нагрейте шлауха. Това е кабел номер 1. Така, това беше последния кабел. Това са всички наши кабели, които ще минават от всички извън на батерията.
и ще се свържат към BMS-а. Сега остава да ги измеря и да ги свържа в един сноп от кабеля. След като измерих и отрязах кабелите към нашия BMS, получих този кабел, като това ще ни е минуса, това ще ни е минуса на следващата клетка и така до края, а това ще ни е тук е положителният край на батерията. Сега е време да свържа тези изводи, които са ни накрая, с букста за BMS-а. Ето го нашия BMS. Като най-лявото ще ни бъде плюса на батерията. Тук пише плюс, но това е за 7S BMS. Така че нашия плюс ще бъде първия кабел, тъй като използваме 6S. Допълнително към това ще запоя и такива кабелчета, които ще ни помогнат да следя капацитета на батериите на клетките с помощта на този уред. Линк към него може да намерите в описанието на видеото. Така, да се захващаме. Ще ми трябва малко помощ. Този кабел ще ни бъде плюса. Плюса ще ни е зеления кабел. Този. Да се вижда. Така, ще ми трябва и термосъгран шлох. Но ще го сложа тук накрая. И ще взема единичен прекабел от тези. Тези двата ще ги осуча. И ще ги хвана за зеления кадмият едно и тук едно. Така, първо сложим малко едно на кабела. Това е нашата паяжина от кабели. Може би е хубаво да ги изолирам. И сега ще използвам изолиран бант, тъй като вече няма как да изолира целия сноп. Вземем изолиран банта. И тези кабели тук ще ги захвана.
Това е кабела. Това са изводите за терминала. Терминалите, които ще се вържат към всяка една клетка на батерията. Това е буксата към BMS-а, който ще балансира и ще следи всяка една клетка. А това са изводите към този контролер, който следя коя клетка колко е заредена. Остава само да запоя кабела към BMS-а. Ще появам така. По-бързо. Така. Ще ми трябва още едно кабелче, но това ще го запоя после, като запоя този основен голям кабел. Така, това е нашия BMS. Време е да го свържем към батерията. Време е да свържим BMS. Ето го BMS с кабелите му към нашата батерия. Започвам от минуса. Той ще бъде... Ще го сложа за момента тук. Не стане по-късо само. Добре, ще го вързвам едно по едно. Тук е време да изолирам BMS, тъй като вече може да стане късо някъде. Ще използвам каптен тейп да го облепа целия. Това е изолация, която се използва доста в електроуредите. Тя е топлоизолация, както и електрическа изолация. Най-накрая успях да свърша и последния кабел на BMS-а. Време е да свържа конектор кабела. Не знам дали се вижда добре. Май не се вижда много добре. Но вързвам конектор кабел, който е за всички клетки. Той реално следи всички клетки дали са добре или не. Да вържим минуса към батерията и да видим какво ще излезе. Ще вържа тук така към charge контролера тази букса, този DIN конектор, просто за да не случайно да е късно някъде. Добре, имаме изкара. Това означава, че BMS дава ток. Ще вържа и минуса и ще измеря какво напрежение имаме на изхода. На BMS. Добре. Защото като дава такива искри, означава, че някакви кондензатори се зареждат на charge контролера, което е добре. Добра индикация. Така. Сега да ви взема мултиметъра. Ще го настроя на волтове. Тук няма
се види много. Така ще го сложа. Плюса за плюса, минуса за минуса. Имаме 21,7 волта, което е добре. Сега ще свържа и батери монитора. Ще им го показва и той. Както свързах capacity контролера, той показва, че имам 21,65 волта, като най-голямата разлика между клетките е между четвъртата и шеста клетка 154 мА. Това е шеста, това е четвърта. Отзад съм залепил двойно-лепящо тиксо, за да мога да го залепазя в момента за кутията, докато го намеря перманентно място. Може би ще изкарам изворите извън кутията, за да може, ако се наложи, да видя каква е разликата между клетките, дали има голям заряд-разряд между клетките, да го проверя. За момента ще бъде тук. Това са клетките, които ще ги свържа към соларната система и ще се заредят. Това, което направих извън камерата, е да преместя този уред малко по-надолу, тъй като монтирах тук горе шината, по която ще бъдат монтирани бушоните ни или прекъсвачите от соларната система. Прикарах няколко кабела между батериите, както и тук са ми кабелите, които ще свържат останалата част от постановката. Тук съм пробил няколко дупки и един отвор съм изрязал за уреда, който ще измеря какво напрежение се консумира и какъв ток се консумира от нашата батерия. Така, сега нека да монтираме прекъсвачите. Аз съм избрал такива прекъсвачи Schneider 20 амперове, тъй като моята инсталация повече от 15-16 ампера не може да е слънчевата инсталация. Аз им инсталирам 800 вата тотално слънчеви панели, но в най-слънчевите дни повече от 400 вата не мога да изкарам в моята система. Въпреки че монтирана правилно на юго-исток, но тъй като панелите са ми китайски, най-вероятно те са ги проверявали в идеални условия. При 400 вата мощност изкарам около 15-16 ампера ток. Това е предостатъчно. Тези бушони 20 амперите в случай на проблем ще свърши идеална работа да прекъснат връзката с слънчевите панели. Това са ми кабелите с слънчевите панели. Плюс ще вържа тук. Другия плюс. Не е необходимо да имате слънчева система или соларна система, за да имате такава батерия вкъщи. Аз това, което планирам, е да си имам зарядно, което да зарежда батерията нощно време и да си разреждам през деня, когато енергията е скъпа. И така реално ще спестява пари от електроенергия. Нощната тарифа е доста по-евтина от дневната. Така, монтираме ги прекъсвачите. Се огелпат много. Така е добре.
Добре. Мисля, че са добре. Кабелите са добре. Този BMS трябва да намеря по-хубаво място. Сега е време и за уреда, който ще ни показва на таблото какво напрежение имаме, какъв ток имаме, каква е мощността. Него ще го закрепим от външната страна на таблото с 2 болта. Предварително съм изолирал място, където ще се хване този уред, за да може да избегне всякакъв вариант от окъсяване или проблеми, свързани с кутията и неизолация на кутията. Тук ще е малко трудничко да се върши този уред. Не знам дали се вижда хубаво на камерата. Доста е трудно наистина да се работи тук на място. Това трябваше да направя докато преди да монтирам кутията. Това е шунта, който уредът ще измеря върху него пада напрежение. Съответно ще изчислява какъв ток се консумира. Да го хвана здраво за таблото. Доста трудно тук. Така, другата страна да го завия. Съжалявам, ако не се вижда на камерата, просто няма как да го качавам в момента горе на таблото. Така, това е шунта. Това е уреда, който ще ни измерва консумацията на ток и напрежение. Така. Няма да бързам да коментирам уреда. Това е положителният край, който го взема от положителния на батерията. Него ще го вържа ето тук така. Предния път, когато се опитвах да вържа уреда, това болче малкото го изпуснах и не се мотивирам докато го намеря. Сега се надявам да не е така случат. Добре. В единия край на шунта ще свържа батерията, литиево-ионните батерии, както и соларните панели. За мен те са една батерия, която работи просто като една батерия от два различните батерии. Едните са соларни, другите са литиево-ионни. Така, това ми е извода за соларните и за литиево-ионните. Това ми е извода, който ще консумираме ток. Просто ще вържем него, тъй като от него уреда не черпи нищо и по-безопасно според мен.
съответно от тази страна. Нишата. И от другата страна ще хвана другия край, който е към литиевите батерии и към соларните. В момента е нощно време, така че соларните не произвеждат нищо. И сутринта ще снимам клипче, ако успея да монтирам всичко днес батерията, как зарежда от соларните панели. Сега тук ще малко искри. Не, няма добре. Може да уреда не е включен, затова така няма искри. Внимаваме случайно да не допрем до плюса и някоя част, която може да предизвиква късо. Така, ще го затворим още малко, да сме готови. Така, работи. Нека сега да покажа как е отпреди. Не знам какво не беше наред на уреда, но като го натиснах малко да влезе по-навътре и проработи изведнъж. Така че това ще ни е на таблото, което ще се вижда. Нека да отварим малко системата и да видим как измерва уредът. С този уред аз конвертирам напрежението на батерията към 12 волта и с него вързвам моите електроуреди вкъщи, които са 12 волта. Това са сет-топ боксове, рутери, свичове. Ще го вържа. Какво ще покажа уредът. Имаме 16 вата. 25 вата, 1 ампер, който консумират моите електроуреди. Време натоварим малко по-сериозно системата, като закачим към нея един инвертор. За да натоваря батерията ще използвам такъв вид инвертор. Той е критен инвертор, който работи задължително с мрежата с 220 волта, като от едната страна се подава батерията, от другата страна излиза като изходено натоварване 220 волта. Той работи на базата на създаване на напрежение такова по-високо от това на мрежата и съответно тук минава през най-малкото съпротивление, а именно той ще е цялата си мощност преди
да използвам тази от ЧЕЗ. Вързвам го. Това е наобратно. Сега ръка е доста трудно да се снима и да се вързва. Ето го. Сега е време да вържим и 220 волта. За да вържим 220 волта, аз съм направил такъв преходник, който е от кабел за компютър към контакт чуко. И тъй като този инвертор работи с такъв кабел за компютър, ще го обърнем хорошо. Така, към него ще вържа такъв уред, който измерва каква мощност се черпи от контакта. Ето така. Съжалявам пак за неудобството, че с неосната ръка и така свързвам. И към цялата тази постановка трябва да вържа и 220 волта. Така, вече имаме вързане инвертора към 220 волта, другия му край към батерията и съответно искам да видя какво ще покаже тук уреда. Може би ще мога да затворя кутията. И следим и двата показания на уредите. Така, пускам инвертора. Той започва бавно да с отложен старт, започва бавно да черпи ток, докато достигне мощността, с която може да работи. Ако му е по-ниско напрежение, съответно той няма да работи на пълна мощност. В случая може би ще точно така, тъй като той работи от 12 до 32-3 волта, отколкото спомням. А при нас е 12,62 волта. Така, отдава 230 вата. Тук те точат 300 и 10. 320. Тъй като имаме консумацията, която беше 25 вата на 12 волтовото ми уреди, това означава, че имаме загуба около 20% в конвертирането на напрежението от 22 волта на 220 волта. Следващия, с който ще направим, искам да видя как консумацията в къщи се намалява при включване и изключване на инвертора. Така, време е да видим сега и как това ще ни се отрази на консумацията на апартамента, като включим инвертора. Така, той започва бавно да консумира и да види докъде ще може да стигне с напрежението. Както виждате, ватовете намаляват от ватметъра, който е инсталиран на таблото. Този електромер измерва както входящо, така и изходящия ток, така че тока не се променя, но ватовете намаляват, което ще ни показва, че ние може да спестим доста електроенергия, като зареждаме тази батерия през вечерта и разреждаме през деня, когато е скъп токът. За да работи тази голяма батерия, не е необходимо да имате слънчева система, соларна система в дома си.
е необходимо да имате вариант, с който да зарядите нощно време и да я разредите през деня. Виждам, става най-лесно с такъв вид инвертори, гръта инвертор. А зареждането е малко по-сложно, а именно за това избрах точно комбинация от 6 клетки на моята батерия, тъй като ако използвате такъв вид зарядни, това е зарядно за сървър, който съм го модифицирал, съм го хакнал да работи без необходимо сървър да е включен. Как го направих, това може да видите в видеото по-горе. Но като имате две такива зарядни, може да получите 24 волта. А именно 24 волта е около 90% заряд на тази батерия. Всяко едно такова зарядно е 500 ватово. Или това цялото ще ни даде 1 кВт. Ако работи нощно време 8 часа, това означава, че ще може да зарядим 8 кВт батерия. И при 24 волта това ще заряди около 90% от батерията ни, което е идеално точно за 6 клетки, свързани така в серия. Нека да видим сега кое колко струва и колко реално може да спестим от електроенергия. Изчислих, че батериите, всяка една клетка на мене, ми струва около 50 стотинки. Тук са общо 792 клетки, което прави около 396 лева. Приблизително 400 лева. Тези държачи за батериите ми струват около 100 лева. Кабелите са ми 20 лева. Лентите, никеловите ленти, с които съм запоил батериите, са ми 62 лева. За кабелни обувки на батериите съм дал 36 лева. Двата BMS-а тук ми струват общо 36 лева. Бушоните, тези два бушона, са 12 лева. Какво още има? Соларният контролер този е 46 лева. Стабилизатор е този 12 волтовия. Той е ефтин. Той е, мисля, че 1 лев, но съм получил един доста по-голям, който ще го монтирам на тази кутия, който ще ми излезе около 50 лева. Инвертора, този инвертор горе, е 120 лева. И металната кутия, тя е една от най-скъпите в случая, 190 лева. На половината на батериите. Аз си събрах метална кутия, тъй като все пак това са опасни елементи, съдържат много енергия в тях. Ако нещо стане, не дай се Боже, поне метала ще предотврати пожар. Или общо цялата тази батерия струва 1000 лева. Колко може да спестиме от електроенергия, ако я зареждаме тази батерия вечерта и разреждаме през деня? Тази батерия е 5 кВт. Нека да кажем, че ще използваме от нея 80% или 4 кВт. Цената на нощна електроенергия е 5,6 стотинки, а дневната е 13,3 стотинки в София при ЧЕЗ. Ако ги зареждаме през вечерта и разреждаме през деня, това означава, че на ден ще спестим около 3 стотинки, малко на 3 стотинки, 30 стотинки. Умножено по 365 дена, това са 112 лева на година. Това е съответно много груба естимация, но за около 9 години тази батерия се избива инвестицията. Ако има по-голяма батерия отдолу, още една, ще е доста по-кратък периода. Това все пак са и доста груби сметки, без още да се има предвид амортизация. При 9 години тези батерии ще направят около 3000 цикъла, така че това е доста за тези батерии, така те са използвани батерии. Но това е в общи линии. Надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви предложения, коментари, забележки, как да подобрим този Powerwall, пишете ги долу под видеото. Ако искате да видите някакви други проекти, свързани с батерии, също ги деснете под видеото. Надявам се да ви е харесало.